Кирка, бате. Няма какво да дръж, ти не ме пикир, защото аз ще пикир. Ма ти тежко ми се потиш явно. Какво ти се потя, бе? Аз едва съм потен. Благодаря за стената, Боби. Я силно тежко. Майко, как ме мисна, майко? Не, зара. Не ми дава разкачам! Да, добре се, точно така, тъпа игра. Добре, аз ти набих 100 или вече. Кво мало? Кво бе? Аре бе, това що не ми билдиш, тя бе и ято. Аре, дай ми да те битна 5 хет и да умреш. Вой, как се шибна в тази миска. Ма стига бе, Хомер! И пак ме препуснало, ало. Няма материал. Няма материал. Ау. Наше няма, имаш ли риба? Да, разбира се, че имам. Гоблинче малко. Няма материал! Имаш ли риба? Да, имам. Педал. Показвам, защото тук ти набих 102 хетки. Колко обичам да духа този микрофон. Добре, равни сме за сега. По два луина сме и двамата. Доба за стълба! Никът не си знаеш копчетата и си спамиш всичко. Няма тия рутин. Не си знам копчетата. Най-накрая си ги научи. Не си знам копчетата, мама. Най-накрая си ги научи. Ай, сега си ги научих, нали? Ти си написал в YouTube как да си научиме копчетата и си ги научим. Да, бе, като се бием, е така от нищото, съм написал в YouTube и гледал съм цяло видео. Не, ти си го направил, защото само дето не ти си запомнил на копчетата. Боми, твоята логика е убиваща. Да, бе, направо трепач. Не знам аз какви са. О, някакъв не е спомнил.
Само дете, аз съм мога върна. Давай, я се. Тенене! Тенене! Четира се хет. Добре, пирамида, пари кемпи бева. О, ламер, ламер, няма материал от себе. От мене ми каси за тино. Ако ме пикеш, същи лайненце малко. Момко, не да правим глупости. Айде 200-та в газа ти! В путката ти! Колко обичам да псувам. Добре бе, тия педераци, всички педали, защо на бокс файта правят М-ката да ти е първа бате? Аре да направят помпата да е първа и тия дето, дето подръжат и да бъде М-ката първа, те да се го подръжат, а не само ние тук да се мъчим. Не, юй. То не че ми е трудно, аз вече съм свикнала, ама. Ще се мързи. Знаеш ли, какво се нарича ламер? Колко обичам. Ето, пак стана като миналия път. Виждаш колко е? Слъши, видиш ти. Сега ти пускам трехард. Защо пике? Няма се нервирам. Само спокойно. Сега нали знаеш, че уинбам. Ще пускам трайхард. Вери трайхард, мулти, експи, буст и си всякав буст. Сега ще видим твоя трайхард. Ламало. Малко пак ще ми кажа, че нямаш мати. Ма къде ще си? Оооо! Ясно. Ама аз ще ми се дихне ли пирамидата? Не! Казах си... Аре бил батъл? Не. Още малко и тогава. Ние вече играхме на старт. Кили стартвам. 30 рунда не стигнаха ли? Не, още 10. Стига бе. Стига бе. Тук ми от тази мехенка песен. Бате, защо ме пуснал в мапа? Братчи!
Нали знаеш, аз сега играя само спокойно, няма да рейдвам, няма нищо да правя, няма труша мишки, няма компютър. Само спокойно. И то лепна. Не ми кача лепна. Мартин, не ми кача лепна. Не, аз няма да играш те вече. Ти си пълен бот, не знаеш какво е розе и ти само си стоиш в тъпия бокс. Добре, да, ето ще те ръжкам аз. Добре, бе, защо гличва така? Не знам. Аз съм чуш, че си леп. За да гличва така. Да, гледай, готов ми плейсва някакви смисли. Не, бе, няма да играш. Чао. Аз отивам да игра соло арена. Аре, бе, защо? За верно ли? Къде ще намираш? Ти си не знаеш къде се намираш и се въртиш едка от нищо и пък ме оцелваш, тъпя да се има асист. Брата, има си стан, нищо не ми прави, само ми е става червено. Добре. Добре, само ми става червено, къв ти е проблема? И на мен ми става червено, си. Това е разликата, като ти става червено, като не ти става. И пак си стои в същия бокс, маня. Сега една тупа риба на 250 пък не умираш! Брат, не изядох риба, хилнах се на 100-100, ти ме остави, какво беше, наби ми 100 и после два пъти с кирката и ми взе около 10 с от зоната човек. Аз и съм взял. Ето тоя път те ръжкам. За твоите ръжки не го знам. Голямо ръжка, не виждам. Как си стоиш бокса и ме кемпиш с помпата. Не бе, брат, аз с тебе няма да играя 30 и набиха ти, тук ми биеш по някакви 120. Разкарай се от мене. Няма да играя с тебе. Май, бати, вързавя си! Брат, аз за какво се разпаунвам? Нищо, аре е бил, бата, уши от мене да слъж. Какво мисли, че да ме бил батъл няма те ядосвам ли по? Това аз не съм имал, че просто... Много си вързан! Не ми ли върка, че съм вързан? Ма виж го бе, ето! Не, аз няма да играш с тебе. Thank you.
буквално не ме гледаш и е така пак не удряш. Няма да играш с тебе. Ти разнам. Ама защо лев на те? Питах вече човек, хитнал съм те, вече убил съм те и ми левка штука. Защото не ме гледаш, аз ти ритвам, буквално гледаш към тъпата стена и от нищото е така ми удреш 200, нали? Не, съм ти ударил 200 просто. Да, ма е хитшот, то е същото. Ей, някой гледа стрима, супер. И вече никой не гледа. А? Това бях аз. А. Ако искаш ме гледа и стрима, не вече... Брате си някой за тренера. Я ще инвайт на мир. Мире. Здрасте, Люба. Мире. Ой, скач. Виж. Виж, съм сейф да уро, че ме бай с батурия. А, не. Не искаш да играме сейф да уро, а батурия. Да, искаш да играме три лари. Да, да, ма съм сейф да уро. Бър съм си сейф да уро, не ме има. Не. Боби. Да. Аз ще пра Fortnite за малко, защото много се ядосах. Добре. Ще си играя на соло арената и джони. Публик ми е партията. За половина един час ще дойда пак.